Джеки. Чакай, бе, Джеки. Ей, сега е така. Оп. Не, не. Ей, деда ми не дей, че... Няма, бе, бутли си. И са... Доб. Е, това се го има. Аре, джагара, джугара, джугара, джагара, джагара, джугара, джугара, джагара, джу-джу-джуч. Така. Здравейте хора, събрали сме се тук с Митака да направим едно видео, в което да ви помогнем колкото можем максимално за това какво се случва на кастингите на Игри на волята. Как да станете резерва в Игри на волята? Най-доброто, мога да дам най-добрия съвет. Ние с Митака, понеже имаме някакъв опит, аз най-вече за кастингите. Сега ще ви поразказваме някакви неща, как да се готвите за самите кастинги, какво се случва на кастингите и нашия личен опит, какво точно е станало на нашите кастинги. Точно така. Я направи едно интро за палци малци. Ама без... Деве, пак ще трябва да режеме. Така, ръцете горе, палци към банки. Горе, нали? Натискайте, да. Палец нагоре, палец надолу, който както искаме, не се тая. Абонирайте се за момчето, че няма дрешки. Не е гладен. Ходи гладен. Трябва да си купи. И задължително служете камбанката, защото ще има скоро нови, нови интересни готини видеа. Нека напишат хората в коментарите от какво се притесняват, че може да им се случи на кастинга. Кое най-ги притеснява в самите кастинги от това, което са слушали и чували. За да може след това да отговорим, нали... на тия въпроси, на тия притеснения, да им помогнем по някакъв начин. Ние ще правим после видео да отговаряме на тия притеснения. Ето, аз ти правя контент. Леле, добре, че съм тук, аз съдържа. Да. Е, напишете в коментарите какво ви притеснява от тия кастинги и после ми така ще направя едно видео да отговаря на коментарите. В моя канал може да се абонирате. Митко Beats. Скоро ще има още музика сигурно, така че... Оставяме ви долу на Митака канала, на Митака песента, на Митака инстаграма, а преди тях моите. Така че последвайте ни двамата. Добре, стана един час интро, мисля, че е достатъчно. Мамка му, верно. Почва от твоите кастинги. Те твоите са по-интересни. Айде да започнем с първият етап на кастингите. А, не, дай, май. Ама също ти си говорил вече за, за анкетата. Да. Обаче, оня ден едно момче е в фитнеса. Момче е мъж, така, по-голям от нас. Идва и вика, ево, така и така, поздравяваме. И вика, аз се записах, ама мен няма да ме вземат. И аз викам, що няма да те вземат, ми не съм извъняли. Аз ми викам, ми нищо, още има време. Защото те има кастинг, първи етап, който е декември. И първи етап, който е, кога беше април, май, нещо. Точно така, това е хубаво, че го каза, да. Така че ако не са ви звъннали декември, не дейте да зарязвате всички надежди и така нататък. Мога да ви звъннат април-май. Точно така. От миналата година всъщност, предни години не е го имало това нещо. Винаги е било кастингите, мисля, че само април месец са били. Но миналата година имаше два първи етапа. Един декември и един април. Тая година, доколкото знаем, май ще бъде същото. Така че... стискаме ви палци, ако на някой са му се обадили, има нужда от съвет и така нататък, спокойно може да ни пишете и да ви обърнем внимание. Поне аз да ми така, не знам. За 20 лева всичко ще ви кажа. Да започнем с първи етап и да разкажем какво точно се случва на първи етап. Казвай ти първи етап, Славяново, как мина? Лично при мене точно така се случиха нещата, че декември месец ми се обадиха за първи етап и отиваме една група от около 15-20 човека. Има по няколко групи. Тази група ви събират всички заедно. Имате доста време, в което чакате, така че можете да си направите още от самите кастинги някакви стратегии, както примерно тоджарката. Изобщо не си правите стратегии по време на самите кастинги. Там не познавате хората, ще си направите стратегия с някой, който ви се струва окей. Вътре ще се окаже абсолютна противоположност на това, което вие искате като човек, с когото да играете. И само, защото си направили стратегия, ще трябва да играете с някой, дет не мога понасяте. Да, това абсолютно съм съгласен за това нещо, но аз нямах предвид да си правите, да си правят хората стратегии, примерно с кой ще играят и така нататък, защото изобщо не е гаранция кой ще бъде избран от тях. Да. А идеята е, примерно, на тоджарката стратегията е била да отиде възможно колкото може по-рано. Той е ходил на кастингите половин час по-рано, за да може да се срещне с абсолютно всички. Да се запознае с повече хора, да комуникира с всички. Защото... аз като видя такъв натегач и... Да, примерно ти като видиш, може би, обаче той като говори с много хора, има по-голям шанс да го забележат по някакъв начин.
Да, бе, това е така, ама нали се, че в един момент тия хора почва да си говорят и те помежду си, абе, то говори с мен, давай с мен говори, абе, той за това ли, така, е, дай, дай, дай. Не, не, не. Нямам предвид, примерно, да се такова с тях помежду си да си прави някакви стратегии. Ами това, че като е отишъл там и те от журито като видят, че той е комуникативен и че не е някакъв скучен да мълчи, по-може да му обърна внимание, отколкото да отиде някакъв там просто да си седне е така въгъла и там другите да си говорят и той да стои отстрани. Ми да, ама нали знаеш, че и такива... Профили. Да. Да, да. Най-важното на кастингите, независимо на кой етап, е да сте си себе си. Защото хората, които не са себе си, в един момент ще трябва да са себе си. Изобщо няма да им хареса и на тях, и на продукцията. Да, да, да. По наши лични наблюдения, ние мислим, че има много различни профили. Вижте сега как... Аз го питах, можем ли да разказваме всичко. И той каза да, и сега не е по негови наблюдения, а по наши лични наблюдения, ако нещо и аз да имам да работя. Спечели се, спечели се. Ми не бе, просто ти си казал да. Вито наврано. Това направо беше. Това става за някакъв тъмнел. По наши наблюдения, ние си мислим, че има различни профили. И както ми така каза, най-добре е да си бъдеш себе си, защото дори да, както преди малко говорихме, да си някой, който си стои във ъгъла и не си комуникира с никой, пак има шанс да те изберат, защото не се знае какво търсят. Защото на мен ми казаха, ти трябва сега да си нахакан, да говориш глупости, да ги предизвикваш. И аз казвам, да, добре. И изобщо не го послушах този съвет. И се радвам, че не го послушах. Защото ти ако се представяш за някой, който не си на, за един ден на един кастинг, окей. Ама ако се представяш за някой, който не си 2 месеца, дали ще можеш? Да, да, да. Точно така. 2-3 месеца, зависи. Добре. Защото ти ако се... Това беше гадно. Да. На мен също ми го даваха този съвет. Много хора всички ми казваха, бъди себе си. Един единствен Ники Майонезата ми каза, бъди много скандален. Ама аз не го послушах. И ти каза, мия, сеста, мия. Напал фъл си, бате. Та, отивате, както казахме вече, групичка хора сте. Евентуално, ако си прецените, може да си комуникирате с тях. Ако искате, можете да сте свитички и да не си лафите с никой, но чакате много време. Целият ден, мисля, че нещо... То зависи, да, ама аз съм чакал и по 6-7 часа, не знам ти Еми, колко не. Чаках бая, обаче аз просто нямах някаква супер бърза работа и пуснах хората, които бяха преди мене, да си минат ми... и да ходят да си вършат нещата. Нямам бърза работа, а пък и по някакъв начин повече оглеждаш обстановката така и виждаш повече реакции. И това е стратегия, да видиш повече хора, повече... Кой как мисли и така нататък. Ми да, аз така се утешавах, че ще чакам 100 часа. И след голямото чакане, първо идва един момент, в който ви извиква цялата група и ви пускат да бягате. На предни кастинги минали години винаги е било 12 минути бягане, обаче от миналата година насам го направиха както има една игра, ти знаеш. Та игра, дето е в игрите, дето в... Бягате в кръг. И бягат. Последния затваря, първия може да затвори последния. В игрите има с много препятствия, на плажа, басейни, много е тегава. Там при нас на кастинга е просто бягане 12 минути. Теста и... на Купър напишете и ще видите какво представлява това бягане 12 минути. Ето теста на Купър всъщност, да, теста на Купър, обаче тази година е включено и това с изгарянето. Да, да, да. Да, ама реално си е теста на Купър. Да, да, теста на Купър и ако някой задмине някой с една обиколка, той изгаря. Но това, че изгаря, не означава, че отпада от кастингите, защото в супер много случаи се случва това нещо. Да, някой да е последен или предпоследен и да продължи напред, а първия или втория или третия да си тръгнат и да не продължат. Това е една малка част, колкото да видят как се справяте физически. Ти с кой си бил и как минаха при тебе точно първия кастинг бягането? Мишето. С Рали, с Илина. А, Жорката. Жорката били е ужасно там. Да, да. Не съм сигурен дали и Пухне беше тогава. Помня, че имаш някакъв такъв мега здрав, ама... Баткаджия. Не помня дали е Пух. Даже трябва да го питам, защото сега сетих за това нещо. Бягахме си там, всичко беше окей. Okay. Колко човека бяхте групата? Ми не знам, брат. 12-15 нещо е такова. Да, да. И най-ново с Жорката тогава си приказвах. Ходихме да хапваме това. Беше такова странно, защото е така се гледа всеки с всеки. Аз с всички си говорех мега много ги разпитвах. И те ме разпитваха.
С Илина много се завързахме приказка, с Мишето също. Абе всички. Между другото не съм виждал много други такива групи, не съм чувал, които толкова много участници са паднали на първия етап заедно, както вие. Пет човека. Мейми, да, да. Това е някакъв страшен късмет или просто са избрали някаква силна група? Да ти кажа, други от групата не продължиха изобщо. При мен лично нямаше, освен мене, където влязох с клизма, нямаше други участници. Ние също бяхме между 12 и 15 човека. Само трима продължихме напред след бягането. Всички останали ги приключиха. Пак казвам, не е от голямо значение кой ще завърши на бягането, въпреки че сигурно е хубаво да завършиш по-напред. Аз успях да завърша първи, но имаше с нас едно момче. Ти си бил първи ли, бе? Да. Мале, каква слава група. Е, аз съм ходил на много кастинги и винаги съм бил първи до сега. Само един съм път бях втори. Беше съпаднал с мен едно момче от армията някакъв беше. И той ме би с половина обиколка. Ама виждате, че да си първи... Да. Ти кога успя да завършиш? Май бях втори или трети. Нещо е такова. На един от кастингите, който беше за трети сезон, тогава бях в много добра форма и много тичах и се готвих. И избягах 8 обиколки и половина. Бе, изрод това колко е, бе? Ами по 400 метра е стадиона. Мисля, че нещо от сорта на 3200. Нещо такова. И веднага след бягането следва нещо, което е много важно. Имате горе-долу около 30-40 секунди на човек да си кажете най-важното за вас. Нещо, с което да се отличавате. И по някакъв начин да направите впечатление на журито. Журито постоянно са там с вас. Наблюдават ви, гледат как бягате, гледат кой какво прави. Веднага след бягането се нареждат всички в кръг и взимат една топка. Който получи топката, получава 34 секунди време да говори за себе си, да каже с какво се гордее, какво е постигнал, някакви такива неща. Е да, ма не ти казват стартия, ти засичат време, ми ти казват имаш говори за себе изречение. Си. Това е, да, някои изречения. И някои бяха, ми аз съм Стефчо и съм от Злокучене. И това е, разбираш? Да, да. Други като почнат. Да, аз такова, накова, трето, пето, шесто, ма не е по темата. И те ги прекъсват, примерно. Лично аз там казах защо имам воля, според мен. И какво каза точно? Това, че се занимавам с, нали, с нещата, с музиката, с битовете и така нататък от малък. И съм бил сам по този път, сам съм си го избрал и сам съм си го постигнал всичко до сега. Това е супер накратко, но там го разказах, нали, много по... Подробно, да. Да, много по-подробно и така бързо изтегнато. Защото да може да им държиш интереса, ти ако кажеш пет изречения, те ще си паднат по една опорна точка, нали, от всяко изречение и ще си навържат някаква картинка. Затова трябва супер бързо, точно да си измислите какво ще кажете. Може да си подготвите някакви опорни точки и да си кажете майчиното мляко там за 20 секунди и това е. Не да говорите половин час или да кажете аз съм Митака и съм от Велико Търново. Да, бе, нещо най-много минута примерно. Както Митака каза, може да се подготвите, да си помислите какво ще говорите, а някои хора пък не могат така, някои директно импровизират и почват да лафят каквото се сетят. Важно е там да направите впечатление с нещо, защото ако отидете и кажете аз съм Сашо от Картожавене и работя като еди къв си и имам две деца и това е, по никакъв начин най-вероятно няма да ги впечатлите, така че постарайте се да кажете нещо интересно, някаква интересна случка, нещо, което сте преживяли. Какво друго, например? Постижения си споделят някои хора, неща, които са, нали, необичайни, не всеки ги е правил. Примерно Мишето, като каза, аз съм скачал 300 пъти с парашют, нали се, че никой друг няма да вземе топката и да каже, аз съм скачал 300 пъти с парашют. Или изобщо да каже, аз съм скачал с парашют. Да, или изобщо да вземе топката. Да, казвате с какво се гордеете. Значи при мен лично, аз доста пъти съм говорил някакви неща. По кастингите казвал съм няколко пъти, че се гордея с това, че съм учител, че е такива неща. Обаче последния път, когато ме... Не, всъщност те и тогава не ме взеха. Но предпоследния път беше много интересно. Всички дечица си тръгнали от Даскал, само чекава, не знаете ли що, защото не го взели. Си го напиша в Инстаграм. Та предпоследния път беше доста интересно и си мислех, че ме вземат, ама не се случи така. Аз май съм ти казвал, а се пак сега ще разкажа пак, за да чуят хората. Имаше едно момче, където ми беше хейтър в социалните мрежи.
И ми пише, ей, смешник. Ау, я кажи историята, ама как си е? Еми, да, да, как си е? Верно ли? Да. Ще кажеш? Ми да. Изрод. Ела, да. Е, това е много яка история, слушайте. Това момче ми пише в социалните мрежи, ей, шматка, ей, смешник, къв си ти, какви си тия тренировки ги правиш, на какво та хвана, на това ще бия, някакви е такива неща. И аз няколко пъти му отговарях, после видях, че е някакъв, дето само пише някакви работи, и спрях да му отговарям. И какво стана? Съдбата ни срещна на кастинг за Игри на волята. Ние веднага се познахме, той ме позна мене, аз го познах него. И какво каже ти, ей, шматка или с духа? Беше ми казал на... преди това, на какво те хвана, на това ще бия. Не, не ми е казал нищо, даже като се видяхме някакво такова приятелско, си казахме, какво става, как е. Насраняк. Не, той всъщност сега е пичага е. Да бе, да, ама, нали те е лайл. Тогава, да, да, ами те много хора, той е спарух и той нещо ме е хейтвал преди там. Защото аз качвах тренировките си по някакви групи и той ми е писал някакви лоши неща и той, ама сега вече не е така. А както и да е, момчето... паднахме с него в една група, беше казал на какво те хвана, на това ще бия. И ни дава 12 минути бягане теста на Купър с изгарянето. Буквално на втората или третата ми обиколка го задминах с една обиколка повече и го изгорих. С самбо се занимава, шампион по самбо е. Обаче в момента е културист и явно няма никакво кардио. И го изгорих на втора, трета обиколка. И тогава трябваше да кажа нещо за себе си. И почнах да говоря някакви неща. Пак си казах обичайното, че съм учител, че съм много мотивиран, че искам да участвам, че ми е мечта. Бях казал, в моментно се гордея с това, че това момче тук от среща пред мене ми е хейтър в социалните мрежи, беше казал, че на квот ме хване, на това ще ме бие. И сега му давах шанс и на втората обиколка го изгърмях. И ако ми дадете шанс, после журито на вас ще ви кажа, като дойда при вас, с какви други неща се гордея. И там цялата група, които бяха, много се изкефиха, пляскаха ми, момчето и той ми пляскаше и ми вика 1-0 за тебе. И става много готино и аз си мислех, че ме вземат. Обаче, буквално след като минаха всички с топката, ей, тогава те вече по не знам по какво си преценят, по това най-вероятно какво си говорил, дали си интересен, дали си им направи впечатление с нещо. И си избират от всичките 15 човека, някъде около 3-4-5-6 човека, които да продължат и на останалите им казват, еми беше ми приятно, опитайте до година. И тогава на мен ми го казаха това нещо, без да ти кажат причина защо не са те взели, не ставаш защото еди кво си и така нататък, просто ти казват, опитай пак до година. Продължиха там някакви 4-5 човека, не знам при вас колко продължиха. Продължихме към 6 човека някъде. Да, значи горе-долу толкова. Аз не съм сигурен кой още беше с нас на първия. Пак някой от участниците? Не, май не от участниците. Някой от неучастниците? Да, от неучастниците беше. От... Ма някой е популярен ли? Не е популярен, ама... просто да ти кажа точна бройка. След тази ден няма значение. Ма бяхме 5-6 човека и 5 бяхме вътре от нашата група. Което е скандално високо число. Ти отли си само от... те колко групи са на ден. Да. Само от една група да викнат 5 човека и да ги вземат. Да, да, да. Не знам защо са събрали такава силна група. Може и да е било с цел. Виж, че и ти, и Мишето, и Илина Стефенополя. Кои други? Жорката е кой? И Ралица беше на другия. А, и Ралица. Да. Той Жорката може и него да са го гласили за вашето племе и в последствие да са решили, че ще бъдат само двама мъже. Ми не знам какво са решали, ама... нямам идея, да. То... и след топката вече, какво следва? Ми отивате, казват ви тоя, той, тоя. Отивате да чакате за интервю и следва голямото чакане. Договори, работи. Значи следва, дават договори, които са сигурно 200 страници, които почвате да ги четете. Обаче са... вижте сега. И да ги четете, и да не ги четете тия договори, вие ли ги подписвате и продължавате напред. Или не ги подписвате и не продължавате напред. Така че ако ще ходите в Игри на волята, не ги четете. Не, четете си ги, ама и да ги четете няма какво толкова да промените с тия договори, ако изобщо нещо може да промените. Ако сте решени, че искате да влизате, вие се съгласявате с всичко в тия договори и това е положението. Договорите са си тегави, но все пак не може да си отделиш 5-6 часа. Ай, не 5-6, ама 2-3 часа. Не, ти можеш, ще ги прочетеш и какво ще направиш като го прочетеш? Еми да, само да. Ще го знаеш, нали, което е естествено много важно, но. Ти така ли иначе, ако искаш да влезеш, трябва да го подпишеш, като се прибереш, си го чети и си прави каквото си искаш, защото няма да направят корекции според мен. Ако кажеш, ами то тук това не ми харесва, като не ти харесва,
Да, да. Въпреки че има повечето хора, които съм виждал по кастингите, не ги четат изобщо. Мишето май беше седнала да чете и да такова. Сигурно се отказала по някоя. Да, бах ти волята. Да, супер воля ти от. Аз съм виждал хора, които супер надъхани ще участват това, но ама явно не са запознати и сядат и четат 2 часа договорите. И аз съм там, докато си чакам времето за интервюто, наблюдавам, прочита договора и се отказва и се тръгва. Mm-hmm. Което явно не го искат чак толкова много нещо, това нещо да участват. Или пък си имат някакви други задължения, ангажименти и така нататък. Виж сега, аз сега това не го казвам, не си четете договора. Договорите винаги трябва да се четат. Каквото и да подпишеш, винаги трябва да го прочетеш първо. Но просто там така е направено, че или подписваш и продължаваш, или не подписваш и не продължаваш. Ако искаш наистина да продължиш, трябва да го подпишеш. Това е положението. Четеш, да. Не четеш. Ако си приема такъв като мен, маниачен, който иска на живот и смърт да участва в това предаване, изобщо няма да спре договора. Директно подписвай. След подписването на договорите, вече започва чакането и журито, които са ви гледали докато бягате, и докато си говорите с там, докато подмятате топката и си говорите, те си влизат в една зала, да кажем журито от 6-7 човека примерно. Ехе, ти какво жури си имал? Влизате в залата, в която индивидуално се провеждат интервюта на всеки един по-отделно и там вече нямаме право много да издаваме какво се случва. Но накратко, най-общо казано, може да ви задават абсолютно всякакви лични въпроси от анкетите, които сте попълвали, всичко друго, каквото ги интересува, и там се случват много интересни неща. Какъв съвет ти би дал на хората, които ще влязат на това интервю? Да са себе си и да не им пи***а клишето. Не бе, наистина за себе си и да не пука. Брат, защото знаеш колко пъти ми казаха, трябва да си такъв надъхан, намахан, сега трябва да ги убиеш, да говориш, че това ще направиш, брат, че ги пръснеш, ала баба, мега плейбоя, мега не знам си кой е, брат. Къвто си такъв си отиваш и казваш, аз съм това и това и това. Толкова ти казват, супер тъпо, супер такова, и ти си ми, вие сте тъпи, сеш ли си? Може да се случват някакви спорове там между вас и така нататък. Абе всичко може да се случи, бъдете готови за всичко и да я знам, не приемайте нищо лично. Да, и също като съвет аз бих казал да си говорите и да си казвате всичко. Да не се опитвате да криете от тях или да ги лъжете, защото колкото повече говорите с тях и колкото повече време стоите при тях вътре да си говорите, това означава, че толкова по-интересни сте им вие. Защото има хора, които влизат на интервю и се тръгват на 10-та минута, но има хора, които стоят по 1 час вътре. Не е сигурно, но просто спекулирам, че колкото повече време стои, значи си им интересен. Така че говорете си спокойно с тях. Даже не се едно сте на интервю за работа, а се едно си лафите с приятели. Те са някакви интересни въпросите. Кое интервю за работа? Еми да, точно, че не е като интервю за работа, ми се едно си лафи ще са верите. Да, бе, да. Просто, брат, как си? И ай, няма да издавам по-натам. Това е горе-долу, няма какво друго. Да, това е за първи етап. И след този първи етап продължават доста по-малко хора от хората, които са били поканени на него. Вече втори етап, тук можем да разкажем малко повече за самия втори етап, защото има и физически състезания. Да, уточни ли това, че ако си поканен на интервю първи етап, не значи, че ще си звъннат за втори? А, да, това добре, че го каза. Не е сигурно, че ако си отишъл на интервю, никаква гаранция не е това, че ще ти се обадят отново. Но пък ако си стигнал до интервю, имаш пък доста големи шансове, защото тези, които изобщо не са стигнали до интервю, приключват директно. Да. Това е вече трета цетка до тук. Първата е на... може да те скъсат още на формата, докато си попълваш. Втората е да не те викнат след... и това след е... бягането. След бягането. И трета е да не те викнат след интервюто първото. И продължава нататък още отсяване. Точно така. Но викнат ли те след първото интервю, имаш много огромни шансове да бъдеш участник вече. Вече се стига до втория етап, който трябва да отидеш там да имаш евентуално спортни дрехи и най-вече бански. Бански, защото там ще има плуване и преди плуването ни наредиха нас на... Първо да кажа между другото с кои бях. Бях в група с 7-8 човека, от които участници станахме само аз, Касим и Звезди. Останали също имаше много добри атлети, обаче явно не са ги впечатлили, не знам. Как беше сега? Всички по бански отиваме на басейна и пред басейна започваме да правим упражнения. Те са ни подредили там
едни постелки такива за, за йога и върху тях почваме. Първо почнахме ние с лицеви опори, състезания по лицеви опори. Като не е вие, примерно, сами да започнете да си правите колкото можете с ваше темпо, ами броят, за да е по-трудно. Да, казва ти раз, падаш, ставаш, два, падаш, ставаш. Три, четири, пет, шест, седем, осем. Е така, те си държат на темпо. Да, трябва да се нагаждаш по тяхното темпо. Те да. Само слушаш гласа и ги правите. Като тук е един съвет, поне аз така, аз ги правих до-долу, гърдите опират в плочките и се дигаш тогава. В смисъл абсолютно перфектните лицеви опори да си правите, защото да. Някои ги правят само свивате така лактите, не стият даже до средата, газеме в земята, някакви такива неща и аз мога направиш 300 така, ако не ги правиш като хората. Да, да, да. Точно така. Обаче те според мен си гледат и техника и всичко. Гледат, даже аз съм виждал примерно някой, ако не ги прави правилно, те им казват достатъчно, пускай, приключваш. Или пък... Ти ли ми разправя за някой дед, като кажат едно, той седи долу на земята и кажат едно, дига се и пак пада и лежи. Не, не, не съм аз. Не знам кой ми разправяше, някой ми разправяше. Че имало някакъв такъв... Почивчица. Да, почивчица. Както казахме, те следят темпото, те броят. Ако изоставаш леко с една-две лицеви опори, примерно от тяхното темпо, е много възможно да ти кажат, приключваш, пускай се. Това е първото упражнение, състезание по лицеви опори до откат. До отказ, на който е последен, печели. Въпреки, че са ми казвали, не се състезавате само помежду си, между вашата група, ами и с всички останали групи, които не са с вас. Затова дайте максимума от себе си. Лично аз на лицевите опори станах първи с 89. Имаше едно момче, беше много кораф и той, не го взеха за жалост. 88 направи, аз направих още една отгоре и спечелих. Звезди стигна до 50-ка някъде между много другото. Добре. Да. Много добре. Касимката направи 12. Топ. Направил си биди доп, но той явно не му е била това целта. Всъщност вие кои бяхте? Ти си бил в много силна група пак. Бяхме аз, Фифо, Мирчев. Иван Мирчев? Да. Други? Други, кои бяха с нас, не мога да се сетя. От момичетата имаше една много така, много добре се представя, ама не я взеха момичето. Аз не си спомням кои бяха при нас. Еми, сигурно явно сте били само вие тримата участниците. Еми, май да. Еми, добре. На лицевите опори? Как се представихте? Може би Рали да е била с нас пак. Не, Рали, тя беше казала, че е победила всички на, значи, на упражнението. Да, да, значи не е била с нас. Но имаше някакви много, много жилови. Както беше брутално с фифата там и с Мирчев. Той Мирчев си направи доста. Аз издържах бая на лицевите, ама нали ти кажа, аз ги правих долу. Фифата малко така не баш. Читваше ли? Да, лекичко читваше. Кай, не е много ясно, братле. Не, не, не. Много си издържа, много си издържа. И бяхме много добре. Значи след лицевите какво е? Бърпита. След лицевите са бърпита. Там мисля, че Фифо беше най-много издържа. И някакво момиче май му се опря супер много. Ма те са много добри, нали? Тия неща. После имаме планк, седим там кой колкото може и на накрая е плуването. Бърпита при нас спечели пак някакво момче, което не стана участник. Аз направих 34 с бърпита, бях хем бърпитата не са моето, хем гледах да си пазя силите, за да успея да спечеля поне още едно от упражненията. Да, имайте предвид, че след края на тия всичките първо лицеви, после бърпита, после планк, трябва да плувате 200 метра и се състезавате. В смисъл, ти като се напомпаш на куче, какво ще правиш после, не знам. А, да. И другото важно е, че цялото нещо, всичките упражнения ги правим едно след друго, да, без почивки. Да, няма такива почивки, мочивки и такива работи. Да. Аз и това е. За бърпитата, какво да кажем? Ние имаме рекордьори в този сезон. Мишито и Елина са направили 150 бърпита. Това е за мен нещо нереално. Те са направили двете 150 бърпита. Всички останали са отпаднали, да кажем, на 40-50, нещо е такова. И са им казали на тях двете, който направи първи 10 бърпита, печели. И мисля, че Мишето казва, че тя ги е направила по-бързо. Та гответе се за бърпита, обаче след бърпитата веднага следва планк. На планка... А, да, има интересна случка при мен. Аз съм... също съм ти я казвал, да. С Касим, с Звезди. Аз още в началото, като видях Звезди, почнахме да си говорим. Станахме си приятелчета още от самото начало.
на кастингите, на самия втория етап. И през цялото време стоях при нея и си лафихме. Почнахме вече на лицевите опори, аз я виждах, че пада и почнах да я надъхвам и да я викам: давай, давай, няма да падаш, мотивирам я и така нататък. Като дойде време за планк, всички изпопадаха горе-долу на третата минута и останахме само аз и Касим. И Звезди почна да вика за мен, явно да ми върне жеста: давай, давай, можеш и така нататък. И те от джурито, като видяха, че става по-интересно, казаха на всички останали, които са отпаднали: наредете се сега от двете страни, който подкрепя Чакава да застане до него, който подкрепя Касим да застане до него. И гледаш само Звезди от твоята страна. Не, не беше така. Бяха поравно горе долу. Трима-четирима дойдоха при мен, трима-четирима при Касим. И почнаха всички да крещят, да викат: давай, давай. Стана едно такова много интересно състезание. Какво стана? Касимката се пусна на 6 минути и 9 секунди. Накосан беше да ме бие. Аз бях супер изморен от лицевите опори, от бърпитата. Много ми търпереха краката. Сигурно 10-20 секунди щях да пусна. Касимката се оказа много корав на тия изометри. Еми, да, да, да. Той си показа после в това. В игрите. Да, да. Даже имаше една игра като планк, точно, ако се срещаш. Дето се държаха и така напреде. Да. Да, бе, да, с това ти казвам. И веднага вече след лицеви опори, бърпита и планк. Ама това е само за нашия кастинг. Не се знае сега, примерно, новата година може да са добавили коремни преси или нещо друго, така че ние ви казваме какво е било при нас. Може да има нещо ново, бъдете готови за всичко. Тренирайте ги тия неща, всичките тия упражнения. Най-вече бърпита, лицеви, планк и коремни за всеки случай и плуване. Веднага след упражнението скачаме в басейна за 200 метра плуване. Някои казват, че са 200, някои казват 300. При мен бяха 200. 200 бяха. 200 бяха при нас. Ама аз знаех за 300 и тренирах за 300, което си беше плюс. И какво натренира? Какво се случи? Еми, аз почнах да си ходя на басейнчета, като разбрах, че... А то нямах много време. Имах много малко време да се подготвя. Ходих на басейни и си плувах. Правих си по 300, по 400, по 500 метра. Нали, с почивки. Да. Особено в началото. Ама трябва да се потренира малко, ако не сте някакви супер пловци. Не го подценявайте този елемент. Особено и аз спаднах с Фифо на втория кастинг. Ето Фифо на плуването. Фифо е не знам колко пъти шампион по плуване и така нататък. За плуването, какво друго може да кажем? Фактически тогава даже много хора не завършват плуването. Това може да кажем. Защото аз завърши, Фифо завърши, аз завърших след него. Мирчев май не успя да довърши и т.н. момичетата не знам колко успяха изобщо да го завършат. При мен е също на кастинга за предния сезон, за трети сезон. Тогава на този втори етап се бях паднал с Елия, с Жоро Братоев, волейболиста, Бобката, рекордьора там на Гинес по набирания, и Иван Булкин, който за жалост там падна още първи епизод. И още няколко човека. И те се станаха участници, аз и още един-двама отпаднахме след тая. Имаше някой от тях, като Елия примерно, Иван Булкин, те изобщо не си завършиха плуването тогава 200 метра, нещо отказаха се, обаче ги взеха. Така че не е гаранция дали ако не изплуваш тия 200 метра, че няма да те вземат. Естествено, бе, пух, колко пъти... А, да, пух. Колко пъти такова имаше премеждия с плуването. И в басейна няма жилетки и такива работи. Не се знае, може пак да са му дали. Може да. Ама все пак дайте всичко от себе си на всяка една дисциплина. Не, всъщност моя съвет е да не давате всичко от себе си на всяка една дисциплина, а да успеете поне на две места да вземете първи места, ако имате тази възможност, да направите някакво впечатление. Абе, я си разпределете силите така, че да показвате високо представяне в всички дисциплини и вече чисто личностно да ги впечатлите. Ако успеете така да направите и след това, след кастинга да си доразвиете още малко всички възможности чисто спортно, според мен ще е много добре. Еми да, и това е добър съвет. Защото аз до някаква степен не исках да ми знаят максимума. Това е хубаво да не ти го знаят. Да, защото може да ми се падне нещо, дето, нали, уж... да не съм чак толкова добър,
Ама да ги изненадам. Ама беше... ти пак да, ти си искал да се доказваш да. На Макс. Нормално. Не баш на Макс, исках. Айде, айде да не е на Макс. Айде да, бе, да. Да не е на Макс. Особено четвъртия път, като се такова. Според мен си казваш, всеки път, брат, те сега ги убивам и ме взима толкова. Не, аз си знаех, че не е важно как ще се представиш толкова много на физическите, ама все пак исках да блесна с нещо и знаех, че ако се втурна на Макс за всичките неща, ще ги осера всичките неща. И затова исках поне две места и си взех на планк първо място и на лице и опори първо място. И след като минем вече физическата част на това нещо, взимате си един душ и се готвите евентуално да отидете на интервю. Обаче от тези 7-8 човека, които сте били група, пак не продължават всички. При нас продължихме само аз, Касим и Звезди. Останалите 5 човека им казаха не продължавате. Пак не ви казват защо. Не знам по какво преценят, но 3 човека отидохме на интервю. При вас? Предполагам пак същото. Не бе на интервю, знаеш колко човека бяхме. Колко? Ми аз, Фифо, Мирчев, това момиче да ти казвам, че мислех, че ще я вземат. Още някакво момче имаше. Абе, ние на интервю бяхме сигурно 5-6 човека. Като най-много си лавихме с Мирчев и с Фифо. Ето, даже... само вие сте влезли. Реално. Да. Нарочно го направи, нали? Ама е много яко. Хората, знаеш как се скепт. Ние на нашия втори кастинг бяхме към 6 човека, ама най-много си говорихме с Фифо и с Мирчев много си лафихме. Даже имахме някакво време там, защото пропуснахме момичетата на минат. И... Стига, че така режат утре, тъпант. Ле-ле-ле-ле, много яко. Спирам. На интервюто хората какво да очакват, ако отидат? Обсъждане на представянето им по време на кастинга, упражненията и така нататък. Като пак, нали, няма да ти кажа ти си най-великият, ти си най-добрият, браво, страхотно се справи. Въпреки, че може и така. Сега ако видят, че някой пък обича да си такъв, да е горделив, да му чеш тегото, ще му кажат, браво е, ти направо ги уби, нищо не спечели, той е такъв, ще разбереш. Зависи от какъв тип си, защото да. Много психологическо е всичко. На някои ще им кажат, е, ти си е гад и дебелака, примерно. Може ли е си такъв, що си мислиш, че си добър, за голям плейбой ли се мислиш, някакви е такива работи. Да, някакви е такива неща, ама нищо не приемайте лично. Някой каза, че ще им дават пъзели, на мен не са ми дали пъзели. А да, това добре, че го каза. На мен лично ми даваха тогава 2 пъзела. Мали. Да, и на първи етап също, забравих да кажа, на първи етап също ми даваха 1 пъзел. И това е горе-долу според мен да преценят и да си напаснат горе-долу хората в племената, кой може да решава пъзели, за да имат във всяко племе пъзели с горе-долу. Е, да, ама на мен не са ми дали нито един пъзел. И аз бях на всички пъзели. Странно е. На мен ми даваха 3 пъзела. Единия го реших, другите 2 не успях. Ама то странно е там, защото те ти дават, примерно казват ти, имаш минута и половина, реши го. И изведнъж ти казват, а, мина ти времето, пък то реално не е минало и може... Имат си някакви там психологически техники да си, да си правят. Абе не, до техниките не си могъл да ги не съм могъл да ги реша. За профилите искам да си говорим малко, да кажем. Според нас, както по-рано казахме, има различни видове профили. Всяка година, нали, е различно, зависи от концепцията на това какво ще правят, но винаги има по един, който да е някакъв, да кажем... дразнител. Винаги има един, който ще бъде някакъв герой. Винаги има един хитрец схемаджия. Поне един. Не съм аз, не съм аз. Въпреки, че и мен си ме бива. Я кажи според те, какви други профили има? Бивши гаджета. Най-лошото. Yes, най-лошото. От всичкото най-лошото. От всичкото най-лошото. Не, това е някаква чекия. Този сезон. Този сезон имаше много и двойка, и бивши и други, които ще станат. Да, и други, които не няма да станат. Да, най-доброто направо... беше това. Да, yes, най-доброто. Бре, какви други профили да има, примерно? А, винаги има минимум един такъв профил на Лона Бито, дето винаги иска да... на всяка цена да направи, да. Аз ли? Да. Ми, да, ама кой миналия сезон, кой е бил? Е, миналия сезон нямаше резерви. Да, да. Еми да, прав си. Ти го каза в началото, че е според това какво ще има в сезона. Каква ще е концепцията, да. Да. Добре. Така че
Вие може да сте точният човек. Не трябва да гоните да сте като някой от предните сезони. Аз това за 60-ти път го казвам. И кажа, бъди себе си. Е, брат, то това е клише, не знам какво е клише, ама може да си точно ти човек. Точно така. Може и да си, да кажем, примерно, да си скучен и пак да си ти човек. И в нашия сезон имаш такива хора, ама няма да казвам кои са. Друго интересно за профилите е, че много хора се борят за един профил. Да кажем, примерно, профила на това, който е схемаджията, който ще мисли някакви схеми, интриги и коалиции. В него се борят доста малко хора, според мен. Не са много хората, които играят по този начин. Не. Според мен е до година, т.е. тази година на кастингите ще е пълно с такива. Да, защото ние развихме много сезона. Не знам какво сме развили сезона. Да, е смисъл, разви сезона, ама... Опа, извинете. Разви сезона, ама лично на мен, то профил ми е най-смотан, брат. Еми да, ама тази игра трябва да се играе и по този начин. Е, брат, и по този начин, да, ама... Ако е само по този начин... Не, няма как да е само по този начин. Защото все пак е игри на волята, има битки, не може да си някакъв пълен схемаджия, който не е събличал по физическо и да влезе да прави схемите и да стигне до финал. Пак е възможно да стигне, да кажем, до осмицата, ама вече стигнали до осмицата, там вече ще приключи матча, защото всичко си зависи от него. Да. Профила на, да кажем, примерно FIFA, който е, за него се борят най-много хора. Това е някакъв натрениран човек, спортяга, който е тренирал много неща, който е много добър в спорта. Ако са кандидатствали 20 000 човека, сигурно едно 10-15 000 човека са спортисти и трябва да изберат един или двама. Затова е много трудно, ако си такъв, да бъдеш избран, защото имаш най-голяма конкуренция. Може би да. Ама при него, нали, е интересното това, че той е инженер. Да. Не мога да кажа. И също време е кросфит. Да. И също време е плуване. И комплексен е. Кикбокс също е тренирал. Да, бе, много неща са. То въпрос е, нали, не е дали си най-добрия пловец, най-добрия бегач, най-добрия не знам какво. Трябва да е комплексно цялото нещо, целият ти образ. Както и да си ги впечатлил с нещо, да не е само спортни качества. Да, естествено, че не е само спортни качества. Защото сега, примерно, Кас, той на планка е бил много добър, ама на другите неща. Да, ама той ги е впечатлил много, защото никой не е очаквал даже и на планка да е добър. Да. А Касчо е профил на пазелист и си мисля се, че пазелистите са доста по-малко профили. Да, по-малко въпреки, хора. Че тези, които не са толкова сигурни в физическата си част, са... О, аз ще ги пръсна на пазели. Ми сигурно повечето, поне аз с които съм си говорил такива хора. Е, брат, аз не съм чак толкова здрав, ама пазелите... Ще ги разбием. Да, ще ги разбием. А пък някой път няма пазел. Профила, който е на Генчо и на Пух, според мен също е много широко разпространен, защото има много такива, които са някакви гиганти и здравеняци, които искат да участват и... Да, ама те ви споиздъхват сигурно на бягането. Със сигурност. Аз не си пред... Въпреки, че Пух е бил състезател по нещо, май по колоездене, би трябвало да има кардио. Сигурно има кардио, ама чисто физиката му вече не му позволява да е толкова издържлив, защото те мускулите... Не знам, според мен е както ръцете му понякога... Тежат, крампират. Крампират и да тежат, и така е краката, брат. Защото той стои 10 кила, ли, колко е. То не е да бягаме ние и да ни е супер лекичко. Да, обаче пък във всеки един сезон слагат минимум по един или по двама е такива танкове като тях. Да. Има. Така че има супер много профили. И всяка година намират и нови профили, измислят. Според мен ще вкарат и някакви противоположни профили, както едно време имаше в Big Brother някакви хомосексуалист с хетеросексуалисти да се изтрепат там. Или някакви... Недейна САЩ да са така омраза. Ето това не е омраза, просто винаги си има такива. Не им дай идеи, че тази година беше яко феминизъм. До година да не е някакви... Мале, ако направят нещо такова, това ще е грозно. Представи си ти някакво племе с педали. И да бъдат розови, най-вероятно. Да, той имаше и тази година. Ти розовите бяха големи педали, между другото. Не. Това е за втория етап на кастинга. Пак продължават малко хора. Даже вече, ако си стигнал и си минал втория етап, може да се каже, че на 90% си... На 90. Колко? На 60. Може и да е на 60, да. Защото те всяка година почват да викат все повече и повече хора на кастингите. Да. И да, прав си. Защото, нали знаеш, че има
по един фаворит за роля, за профил. Профила. И резерва за всеки. Демек, ние като сме 30, ние сме били 60. Даже профил, даже шанс ти е 50% да влезеш. Мислиш ли, че има резерва за всеки? Да. Защото на медицинските мога да не ги издържиш. Мога след това нещо да стане, се контузиш. Винаги имат резерва за всеки. Според мен. Възможно е. За какво сме толкова много хора на втори кастинг? Човек, ние бяхме... някакъв дед изобщо не е бил с нас на плуване. А още една момиче имаше... Тя беше така много висока, брат, тедричка. Ама много добре се представи. Имаше някаква харизма. И това е 4 човека и ние още 5, брат, 9 човека. Има логика в това, което казваш. Ама не се бях замислял до сега. Обаче на тях, тези, които евентуално са резерви, по принцип резервите ги викат и на трети, и на трети етап на медицинските тестове, а пък тези... Вас са ви викали, ама на един ден всички. Да. Еми да. А мен ме размениха. Те и мене. Защото трябваше да съм смирял в един ден. А, и се искали да не виждат, че си говорите, примерно, другите. Сигурно. Да, и Елица и Алекса така ги размениха. Дай да минем вече за третия етап, да. На който се обадят на третия етап. Стига става. Не бе, да върнем от някъде, защото нали ще го режеш. Бе, добре сме, бе. Добре, дай за третия етап. За третия етап вече, който е минал втория етап, на доста голям шанс е да го поканят за трети. А поканят ли го за трети, вече на 99% може да се каже, че е участник. Мисля, че на третия етап ходят всички участници и плюс резервите, ако има такива. И да, да. Сигурно си има, да, ама тази година резервите бяхме и ние участници също. Значи тази година на третия етап, по мои сметки, каквото съм смятал, сме били 31 човека, от които 30 бяхме участници. Кой не е участвал? Ясмин. Ай, тя е била на медицински. Да. Разказвай какво се случва на медицинските. Тя беше на медицински с мен, бе, човек. Не, аз просто не помня, казвам, разбираш ли? Динко било бе, направо. Да. Не, защото не помня вече, че толкова много неща се случиха. Е, какво се случва? Ритат те в капачките, вижда дали имат рефлексии, взимат ти там изследвания, ти правят кръвно кръв. Здрав ли си, читав ли си, ще припадаш ли, няма ли да припадаш? Защото това е много важно. В крайна сметка ви отидете там 3 месеца, се измъчвате физически, трябва да знаят хората, че сте здрави и правят всичко възможно да се уверят в това. Както взимат кръв, взимат урина, пулса ти измерват, сърцето и... Абе, много неща да те видят дали си годен или си негодник. И ако си негодник, то стават. Да. И на тези медицински изпити, или не знам аз точно какво се води. Тестове. Пак сме на групи и бяхме горе-долу 3 групи по 10 човека, нещо такова. Да. Ние бяхме всичките резерви там. Явно не е случайно това, че са ни отделили така. И доста си поговорихме, докато изчакваме, примерно. Един влиза да му взимат кръв, останалите си говорим, попознаваме се малко по малко. Останалите му взимат телефона и парите. И се добавят в Инстаграма. Вече, след като са минали медицинските тестове, малко по малко започват да се обаждат на хората за визитки. Да снимат визитки. Много хора, най-вероятно аз съм чел и в коментарите, питат, що Цецо нямаше визитка. Според тебе, що? Не знам, брат, не знам. И аз не знам. Може би е бил много високо бюджет. Обаждат се за визитки, снимат ви визитки, подготвят ви за влизане в предаването. За визитката няма да обяснявам много. Ако някой се интересува повече, може да ми пише. Аз с радост бих помогнал на всеки за това, каквото знам и мога. Като останат няколко дни за влизане в предаването, те там се свързват с вас и ви казват какво ще се случва, кога ще влизате и така нататък. Да, и оттам вече ви почва тотално филма. Тотално почва. То наистина си е като филм. Ти почваш да изключваш, настройваш се, аз сега такова, аз сега на кой, в един момент само бам, край. Всичко е супер различно. Това, което мога да кажа на хората, наистина да не се обезверяват, защото има някой, дето го приемат супер... супер навътре, те сега не ми звъннаха, то следваше по кастингите. В мене е проблема, това е това. Не е в тебе проблема, не пасваш на това, което търсят хората. Не може всеки сезон да има един и същи тип хора вътре. Точно така. Така че, ако ти си някой, който не си гледал по телевизията до сега, не си гледал човек като себе си в Игри на волята,
според мен имаш огромен шанс. Ако случайно пък искате толкова много да участвате, но пък не са ви взели, както каза Митака, не се обезкуражавайте, опитвайте пак и пак, както мен. Аз примерно опитвах няколко пъти и най-накрая се случиха нещата. Може би просто не пасвате на този сезон и ще паснете до година, евентуално, ако направят резерва. Между другото, аз си пуснах там декември месец анкета и не ми звъннаха декември. Обаче аз я пусках от един лаптоп, дето имам от 681-а от Хана Спарух и викам, дай пак ще пусна. И след това ми звъннаха два пъти даже. Еми, не знам каква е логиката. Може да е стигнала два пъти анкетата. Еми, явно първата си е стигнала, но не съм извъннали тогава, защото са заети бройките или какво, не знам. И втория път са ми видели и двете анкети и ми звъняха два пъти да ме викат накрат. И какво два пъти? Ало, ми так ти ли си? Да, е, ти нали знаеш, че те звънят на 500 човека и сега като се стигне пак до мен, аз викам, да, нали се разбрахме. Е, ти колко пъти си пускал анкета? Аз викам, два пъти. Еми, добре, добре, айде, идвай. Еми, добре, това не е лоша стратегия. Пуснете 2-3 пъти анкета, може пък и да се натрапите и да ви вземат. Еми, да, да. Може би, като видят, че си пускали 2-3 пъти анкета, казват, майко, то пак ли то чекал в беде? Да, да, да. Ако случайно сме някаква рода и фамилията ви е Чакалов, не си я пишете, защото първите няколко години няма да ви вземат със сигурност. Аз искам да пожелая на всички, които наистина искат много да участват, да сбъднат това приключение, да направят един сезон по-силен и от нашия, което най-вероятно ще стане, всяка година се надгражда. Стискаме палци на всички, които искат да участват, да изживят това приключение. И ако имате въпроси, ние сме на среща. И за много години не сме казали на хората. Това първият клип ли ти е, бе? Да, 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 да. За много, за много години живи, здрави, прави, благословени и упаричени, берекет и късмет и всичко най-хубаво. Квото ви е на сърце, да ви е в ръце, да пускате анкета и да ви взимат навсякъде. Така. Палец нагоре, сабскрайб, камбанка. И очаквайте ни пак отново, да, за Намитака, Митко Биц в Инстаграм, в Фейсбук, в Ютуб. И очаквайте скоро Намитака новата песен. Коя ще бъде? Името й? Не мога да избера, ама ще направим две пък. Добре. Да има. Добре. Добре. Айде, хорица, дано сме ви били полезни. Добро, беше добро. Много добре. Супер, радвам се. Чао, до нови срещи. Най-доброто. Yes, най-доброто.